определени места спирам, разбрахте ли? Какво да гледам какво става с мен? Кой си там, аре? Кой където искаш автобус, с моя автобус и ще ходя където. Личен за мен. Аре, гледай какво става. Гледай какво става, той идва на жена на къщи, виждате ли какво става, а? Виждате ли какво става, снимате ли го това? Браво, че го снимате. Сега Халов пусне в бити, защото съм водеща на бити видеорите. Аре, ходи там са, ще ти ебам майката аз от тебе. Господине! Той, як ти какво прави? Да, побутнах я. Удари ме, не! Господине, това е подсъдимо. Я побутнах. Това е подсъдимо. Всички снимари видяхте и чух. Удари ли шамар? подсъдимо. Той ми удари шамар! Ти ударил шамар. Той ми удари шамар! Полиция, става на полиция. Полиция, викай. Не, тук ще изчакаме полиция. Само запазете записите, ако обичате, за Да, видяхте ли това? Записали го? Да. Видя ли с това ми направи? Нали всички сте за мен, не? Има ли право, госпожо? Значи вие аз мога да седа и вие 50 човека ще псувате, ще ходите. Той ме удари, видяхте ли всички, какво става там? Къде се намираме? Къде се намираме? Вижте там къде е стойте на 112. Защото ще звъна. Айде, звъни. Определени места спирам, разбрахте ли? Какво да гледам какво става с мен? Кой си там, аре? Кой където искаш автобус, с моя автобус и ще ходя където. Личен за мен. Аре, гледай какво става. Гледай какво става, той идва на жена на къщи, виждате ли какво става, а? Виждате ли какво става, снимате ли го това? Браво, че го снимате. Сега Халов пусне в бити, защото съм водеща на бити видеорите. Аре, ходи там са, ще ти ебам майката аз от тебе. Господине! Той, як ти какво прави? Да, побутнах я. Удари ме, не! Господине, това е подсъдимо. Я побутнах. Това е подсъдимо. Удари шамар! Видяхте и чух. Удари ли шамар? подсъдимо. Той ми удари шамар! Ти ударил шамар. Той ми удари шамар! Полиция, става на полиция. Полиция, викай. Не, тук ще изчакаме полиция. Само запазете записите, ако обичате, за Да, видяхте ли това? Записали го? Да. Видя ли с това ми направи? Нали всички сте за мен, не? Има ли право, госпожо? Значи вие аз мога да